Студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци. Стара Загора. Сасаре патрона и Валя патрона. Лана Жортуш. Добре, айде. Сол мажор. И най-баро си я дълго моменти. На месарто отеко цело континенти. Айде, царе, Cio pare, cio pare, e dai parossiando con momenti, ma le nane sa tutte con zelo continenti, hai di zare, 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 e cio pare, e di se paolo prisica con tirlanze, io se la parà, o tasce brata me. И къщата ти, и оси 10 паунда, парите ти пари, колите ти коли, и най-великия си. И лески не пане паре, и лески не борда борда, и лески не кера. Цялостен Максиски от мой парк, най-добрия и баба и шела 10 паунда, 10 точки дава и баба Бикос от Балемена о менджери, о менджери най-баро кай е стара на футяте менджера, менджера да дойде и къщата ти къща парите ти пари колите ти коли и най-великия си и още една пара от мен лески не пари соло и така пристига 20 точки за Даша специално и още една пара кичега да продължа Залияча Залияча специално Аллах, Аллах! Залежа специално за патроните, за ирландците! Яса, яса! И така пристига специални музикални поздрави от Менджера, Биково, от Балимена и пристигат 10 точки. И още една пара пристига! И още една пара! И още една пара! За ирландците специално! Соло! От Симбак, патрона, я съм Симбак! Yeah.
музикални поздрави. И при сега още една пара за менеджера специално. Яс оркестъро. Значи при сега поздрави за Сипака. И още 20 паунда. За Сипака специално! За менеджера! Менеджера, Палемена, който иска работа при него, може да се обърне към него. И така пристигат още 20 точки от менеджера специално. И чека да продължава. Окей, окей. Лако чикито. И така, пристига специални поздрави за Лия Джа специално! Яс Али! Симбак! Човека с бяла шапка! Отново продължаваме Ла минор, колеги. И гледате ли ме, падате в истерия. Смените се мените, нямате батерия. Не можете да бъдете на лито на ниво. Нито никой с него е номер едно. Гледате ли ме, падате в истерия. Смените се мените, нямате батерия. Не можете да бъдете на негово ниво. Алито е и номер едно. Гледайте, учете се от него. И така за менеджера специално. Всеки е родинска смет. Затова ти си най-отпред. Гледайте, учете се от мене. По интриги не губете време. Всеки е родинска смет. Затова Али Патрона е най-отпред!
Още на пара пристига. И сега продължа. За мейджера специално. Още 10 паунда от президента на Ирландия за Болимена специално. Дигни малко, бе, много, много е силно, тук не се чува. Мене. За президентите, браво! За президентите на Ирландия. От злоба и от завист писна ми вече! За президента на Ирландия. Ла! За Сива! От злоба и от завист писна ми вече. От интригите ви бягам надалече. Смог върви и много бързо прогресирам. Пачкам здраво и милионите дублирам. От злоба и от завист писна ми вече. От интригите ви бягам надалече. Смог върви и много бързо прогресирам. Пачкам здраво и милионите дублирам. Тик-така ми швейцарец на ръката. От най-скъпите ми е колата. И най-красивата ми е жената. Имам си всичко, прави си душата. Група Версачи!
Бързо! И пристигат специални поздрави за Захари. За Захари патрона. Кабазурна на място! Яшове, Захари! Ahora
чао. И чона на зимо са чао. Ако на му си ана чао. Порте на му си му са чао. И Отново продължаваме сол. Ясао Алекси! За президентката специално! И още една пара пристига! Един готин кичи за Елена специално. Хайде! Айде, колеги, си!
И да я, да я, да я, да я, не. Да я, да я, да я, да я, не.
бацайте горе! Соло! We'll be right back.
нека да продължава. Baby, my love, don't give up.
сега отново продължаваме за всички играчи, за младото семейство, за всички гости. Атмосфера! Това, колеги, зелена яка! Айде, ръцете горе!
Дайте музика, бе! Дайте музика!